И здравейте хора, аз съм Шарасман и днес пак ще играем на Minecraft. Това път ще играем малко PvP. Практика е с PvP ще играем днес този път. Тук малко ми лаги. Ще играем Hardcore High. Дай тук. Добре. Да видим колко са добри. И ладе. Да, едно комбо газ. Да, бе, да. Ви стават. Аз съм слаб, както знаете. Добре. Ще се мина 3 секунди и ще играем Гапел. Или каквото беше там, не видях. Не знам защо я върви с 20 FPS, никой не ми вървял с 20 FPS, но не знам защо пък. Айде да видим сега това колко е добър. Да, брат, то не си лечи, че си хак, нали? Не. Ти ме удряш, аз не мога да удара толкова далеч. Как стават тези работи? Добре, вижте. Ето, видяхте ли? Бай, хакера мръсен. И пак аз печелих, не? Печели! Защото са тъпи. Играят. Значи, вижте, с хак ми играе. Ако искате, вярвайте, че е с хак, аз го виждам. На новите вие, че е с хак. Бие ми от 1000 метра и аз пак спечелих. Си. Арчер. Да видим. Има ли добри арчери? Ай сега. Те тук са слабички. Добре, оцелим, браво. Майка ти да иба. Аз това го изкъртих. Чакай сега не мога да ги изключа, да е. Добре, аз не го виждам толкова да е. Както знаете, PvP съм слабита. Мега много. Значи той когато ме почна. Аз го бих първа с морко, защото умрях. Толкова бързо. Да. Обърна веднага. Ще играя с бради. Не гледа толкова бързо да си преместя и сега ще видим.
Колко е? 5 минути, добре. Това мисля, ще има още една-две игри. Ще свършвам. Може с моя колега Ариански да сме едно в едно да играем. Може, ама не е сигурно. Защото той не обича в такива сървъри да играе, обича да оцелява. Аз това си го държа само във въздуха. Браво. Бима, брат, бима. Какво направя? Ай, те бързо минават, затова ще има повече игри. Сап съм. Та последната ще е специално за моя колега да ги бия всички са. Ай. Аре. Ще видите сега ако ще ги направя. Ох, боже. Да. Добре, брат. И даже да бих. Ай. Бих, видя ли бе? Мариански, бих го бе. Гледай ми клипа, чу. Няма смешно, чу ли бе? Ай, хардкор, има и някой. Има някой. Да. Как ми лагна, брат. Ари бе. Тук къде бе? Много ги мразя тея бе, където. Ето го. Брат, аз... Да бе! Сензитиви на мишката ми е толкова бързо, че аз даже не мога да се обърна. Колко минути е? Добре, 7 минути са минали. Чакайте си намаля сензитивите на мишката. Така е добре. Добре, така значи. Тук. Ще покажа, че и тук съм слаб. До деви играх. Такива слабаци бяха. Че... Щом аз ги бил. What the fuck? Am I speaking English? Yes. Ари бе, никой няма влезни в супичките. Супички. Влезна някой. Идвайте тук. Но, ари бе. Чакай ги. Да, брат. Баката панара. Добре, защо е толкова бъга в този сървър, бе? Майка му да еба. Майка ти да еба. Значи супичките трябва да ма регенват, но ега много, а те не ма регенва. Ще ти еба и сървъра тъп, майка ти ще еба да та факам. Фака ю на сървъра ти, на админа, който го е създал. Майка му да еба. На админа, който го е създал. Колко се е станало? Добре, това ще е последна игричка. Майка ти да еба. Разпъкат най-големия мук. Добре бе, брат, чакай ще дам ябълката. Това съм мупи с само горе-долу. Ставам за...